Здравей, България, личните лекари да издават направление за PCR тест при наличие на, забележете, това нас ни очуди страшно много, при наличие на поне 5 симптома за COVID-19. Това предлага Здравната каса като договор за изменение на националния рамков договор, за да могат да хората уж да имат достъп до PCR-ите. 5 симптома поне. Ще може да се издаде направление за тест, ако пациентът има въпросните 5 симптома, които включват температура, кашлица, предимно суха, силно отпаднало, загуба на вкус или обоняние, затруднено дишане или недостиг на въздух. Сега по темата включваме председателят на Сдружението на общопрактикуващите лекари, доктор Любомир Киров, защото вероятно реакция ще има от вас. Здравейте! Добро утро! Добро утро! И изобщо как посрещате тази новина? Ако аз имам само липса на обоняние, вие реално не може да ми дадете направление. Така ли излиза? С изненада. За да бъдем точни, когато в края на август предлагахме да се назначава PCR по критерии някакви, идеята беше те да са 4, като излишно беше отбелязано, че това подлежи на обсъждане, тъй като ситуацията се променя. И тя наистина се промени. Сега вече имаме и така наречените бързи антигенни тестове, които до 90% имат достоверност, подобна на PCR-ите, но са пъти по-евтини и са много достъпни и не изискват специално оборудване. Така че трябва да се преосмислят тези критерии и да бъдат поне, ако има такива, да са 2, най-много 3, като се има и такива, които са особено тежки и ако са 2 от тях, пак да се назначават. Но ние предпочитаме, не предпочитаме, а препоръчваме в новите условия това да са антигенните тестове. А PCR теста да бъде използван тогава, когато антигенният тест е отрицателен, но пациента продължава да има оплаквания или се глушава. Тогава да се... Докторе, само да кажем в момента, по начина по който е изготвен документ, ако отиде човек с затруднено дишане, загуба на вкус и обоняние и висока температура, не би следвало да му се издаде направление за PCR. И ако са по-малко от 5, не би следвало. Той има ли 6-ти симптом, по принцип? Има. Тоест всичко това, да не може да диша, да е със силно отпаднало, с кашлица, всичко това. На практика какво казано, ще случи, според вас, на практика? Откровенно казано, ние поддържаме връзка помежду си, общуваме. Нека да погледнем някои цифри. В момента дневно имаме над 4000 човека установени. Август месец имахме 150-170 в определени дни, най-много. Това са 28 пъти повече сега. Тоест, нашия опит с пациенти, с наблюдение, много бързо порасна. И ние виждаме, че много често, тоест почти няма пациент, който да се представя с всичките тия 5 симптома. И за да може ние, защото сме сигурни на над 90%, че този човек е заразен, болен, има проблем, ние за да го насочим за изследване при тези условия сега, ще трябва да напишем и 5-те симптома, което, нека да го наречем, ще бъде една благородна лъжа. Само, че от тук нататък, като се погледне статистиката, ще има клинична картина на COVID България, специфична само у нас. Всички симптоми, да. Доктор Киров, кажете ни обаче какъв конкретно според вас ще бъде ефектът, ако наистина нещата тръгнат и заработят с тези задължителни 5 симптома и защо според вас Здравната каса го предлага? Мисля, че няма да има... Мисля, че това ще бъде променено. Дано. И разума ще надделее, защото целта, една от целите е да бъдат бързо изолирани хората, които са инфектирани. Нали, ние нямаме други средства за защита, нямаме лечение. Максимално бързо тези хора трябва да си останат вкъщи, за да не заразяват други. Едно е да получиш резултат след 20 минути, друго е да го получиш след 2 денонощия или повече. А каква е целта на Здравната каса с увеличаването на броя на критериите, не мога да кажа, но ако това е пестене на пари,
Той излиза скъпо това. После с осложнените случаи. Много ви благодаря. Аз съжалявам, че сутринта погледнах класацията на 1 милион население като тест къде сме. И ми става неприятно да видя, че Северна Македония, Сърбия, Румъния, Гърция, Турция са по-напред. Ние сме изпреварили малко Палестина и се изненадах, че Габон стоят пред нас по брой тестове на 1 милион население. И някакси си кажеш, добре, трябва ли да сме последни в Европа и по брой тестове, като е казано, че това е важно, за да не заразяваш останалите? Да, но сега с тези антигенни тестове, с пунктовете, нещата да се променят. Може да не бъдем последни, ако имаме бърз и лесен достъп до бърз тест. А пунктовете не са само пред болниците, а както предложихме още юни месец, има такива на места в по-трудно достъпни райони, които са отдалечени. Хората не могат да пътуват. Да. Това скъсява пътя на пациента и увеличава скоростта до изолирания. Да нови чуят. Ще търсим развитие по тази тема. Благодарим ви, докторе. Аз също. Хубав ден.